На 7 ноември в неделя представители на Младежки информационно-консултантски център Плевен взеха участие в доброволческата акция за храната, земята и душата да оживим древната традиция на българите. Акцията се проведе в екоферма Елата, село Плана, Софийско. Домакини бяха младежите от Сдружение за запазване на българския бит и култура, местни автохтонни породи и биоразнообразие и фондация Заедно – общуване за подкрепа и развитие. Солидарната акция е част от поредицата солидарни действия от хората за хората. Тя има за цел да подкрепи усилията и развитието на малките еко- и биопроизводители и фермери. Доброволческата акция включваше преместване и съхранение на зимната храна на животните във фермата. Бяха преместени и покрити около 30 тона бали с слама. Това е храната за цялата зима на конете, кравите, теленцата и овцете. След това последва и екоакция за предзимно почистване на планината. Бяха почистени околните пътечки и горички от летящите хиляди пластмасови турбички. Накрая младежите спретнаха пикник, солидарен с традиционна домашно приготвена храна.